temps. Ti od dvor bi si? Da. Ja sam sa monstera, originalnim monsterem, ja zavagam hiljada. Daj, iskam je samo da ti iznesi o te, vrat, sažaljavam. Aš tuka ne sam na magistrata. Ljubim igra, това е любимата ми игра. Сега Monster vs. Monster. Герой с филма Транспортер. Да. Така, тук както виждате има коли, има глупости, на колко години си, брат. Долу има панели, иначе на 18. Само пистолет, опа, има там нещо друго. Брат, Монстър, карай! Карай, Монстъре! Карай! Карай! Карай да ги правим на кайма! Карай да ги правим на кайма! Айде, аз взех акато. Абе, с кое се прикриваше, бе? Ава се? Аааа, с кю. С кю? Да, да. Браво, монстър, брат. Къде са всички, бе? Ами, аз ги убивам тука. Къде е този, бе? Ако знаеш какво ги направих. Ако знаеш какво ги направих. Опа, хедшот. Дуф, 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 дуф. Абе, тука нещо, това ще избухне всеки момент. Кай, бе! Абе, хеликоптер ли има? Да, има. Къде ги намерите тези коли, бе? Превозни средства. Оооо! Хе-хе-хе-хе. Айде, дай хел, мадърфакър! Мале, аз направо ги направих така има. Чай да включа пърс пърсъм, не така е по-трудно. Така е много по-бавно. Къде отиде тос? Уху! We own them. One shot. Everything takes down the night. Дъра-дъра-дъра-дъра-дъра. Сточа дъра. Всичко под ножа. Всичко под ножа. Мале, направо ги правим диви щастлив. Аз и монстъра сме най-добрият тим ever, брат. Еее, убиха ме, брат. Монстъре, намери ме. Мале, е това вече. Монстъре, брат. Намери ме. А така, пак ме намери. О-о-о-о-о. Фак. Аре, де. О-о, така, давай газ! Къде ме стират, бе? Еее, убиха ме! Чай са, сега е време за отмъщение, защото много знаят да ме убиват. Асист. Ох, тука не убих нито един ли, бе? О, из базука ни стрелят! О, не! А, да! Ние те прегазих, бе! Ааа, да! Ох, чакай, аз не знам. О, я. Е, чир, три се. Здрасти, бро. Чакай малко. Убихме го, тос. Искаш и това, чува... Ако мислиш, че това е днес твоя лош ден, днеска мукуса ме гонеше, аз ударих на един стол и си чупих... Абе, той е на умира ли, бе? Да си чупиш пръста, брат. Фак, сори, мотори. Ама, аз умрях сега, докато чета това. Но ти черна, аз ще направя всичко, за да го прочита. Монстъри, намери ме, брат. Тига ме гъзихте, бе. Ей, това е монстър. Ома гълате! Кажи, бате. Тига ме гъзват нарочно. Уби ме. Са, ще ме разпукат. Защо имам 200 вилора? Не са 200. 900 и нещо са в момента. Защото ми спря интернета. Оу, ея, завръщаме се. Тежката артилерия се качва. Ей, изпревари ме. Дай, брат, сипвай, сипвай, сипвай. Сипвай им.
Мале. Дуф! Бич! Его то снайперището, бе. То с пистолетчето. Ко си мисля, че прави той, бе? Е, откъде си имате тези машин гънове? Ами има ги по картата. Аре, брат, оцелихте! Оцелих го 1000 пъти и не умря. Къде? Този не е умрял, опа, умря. Оле, трупове навсякъде. Аз така обаче не мога да ги убивам. Монстъра кара много бързо. Ох. Давай, газ, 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 газ. Спри, спри. Спри, бе, човек. Кой бе, аз ли бе? Те. Какъв си ти, бе, малумник? Рейдж. Той е три пъти му тепа, сигурно. Е. Еми, не знам, аз съм с 38 убийства, той зад мен е с 19. Да кажем, горе-долу сме равни. Аз да, сигурно ми 5 нямам. Направо ги размазах. Е, с колата и аз мога. Е, аз стрелям. Еми, точно де. Мармалад. Фалшивия монстър умря. Мале, как му сипахме на тоя. Леле, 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 леле. Пичове, какво мислите, че ги направихме, а? Направо айде, ги... де, айде, де. Направо ги побърках, ей. Аз се лозър, разбира от къде ме стрелят. 3 минути, аз съм направил половината убийства. Ааа, чак откъде го свалих. Е, не мога да го убия вътре ли, бе? Защо не мога, бе? А, убих го. Е, опитах се да оп... Ей! Снайпна ме! Снайпна ме! Пич, остави ми колата. Ох, с пистолета съм гола вода! А, аз половин час качвам, те ще ме убият. Чакай, аз сега като... Е, убихаме, убихаме. Като съм без оръжие, не мога да стрелям. Трябва ми нещо, акато, акато, а така. А така, нека и нека. Чай, аз ще взема снайпера. Мене силата ми е с снайпера. Чай, бе, нали... Ох, пистол, what the fuck, защо? Картата иначе е готина. Аз опитам да взема колата. Макар и да е трудно, ама... Ох, много бягат, много бягат. А, хедшот. Чакай! Давай газ за Бургас! Дим да ни няма! Ей, мене ме гръмна! Айде бе! Тъкно искахме да превземем колата. Ей! Ние се опитваме отново да си я върнем. Проблемът е, че сега те я взеха. Мале, тука стана пълна лудница. Всеки умира, трупове навсякъде, евала. Ох, аз сега свикнах да спамя и гледайте какво става, сега не мога да загрея. А, нищо, ние спечелихме. Един. Кой свири, бе? Някой взел колата. Ей, добре, ти се качи.
Ей, малумник! Опа, ти ли си това? Аз бих и там уби. О, мене в гръб му биха. Не знам, то долу като да, гираш. Мене, то на, от нашия отбор ме прецакаха. Ооо! Мале.